Заради установено огнище на шарка по дребните преживни животни в област Хасково, епизоотичната комисия се събра на заседание при областния управител. Имаме заповед от София за възникнала епидемия шарка в село Зунджово и затова, колеги, спешно трябваше днес да се събереме. За случая от агенцията по храните разбират на 15 октомври вечерта. В областната дирекция постъпва сигнал за масова смърт на животни в ферма в хасковското село Зунджово. Веднага взехме проби и ги изпратихме в София в Националния диагностичен ветеринарномедицински институт и вчера получихме потвърждение за заболяването. От днес до 30 ноември в региона се забранява пашата, търговията, придвижването и транспортът на дребни преживни животни с изключение на тези за незабавно клане или преминаващи транзит. Забранява се също така организирането на изложби и пазари. Клането се допуска след клиничен преглед от официален ветеринарен лекар 24 часа преди движението и лабораторни изследвания за шарка на проби, взети в рамките на 72 часа преди движението. От агенцията предлагат още. Да се свикат общинските епизоотични комисии по места, пак да се поканят, ние преди ги канехме животновъдите, като се акцентира, че нали, основната грижа за животните и за здравословното им състояние е тяхна, да се спазват мерките за биосигурност, което означава, нали, животновъдния обект да е ограден, също да има дезинфекционна площадка, която да е заредена с подходящия биоцид, който да има вирусоцидно действие, да не се вкарват, нали, животни без ветеринарномедицинско свидетелство, пътен лист. Около фермата в Зунджово е определена 3-километрова предпазна зона, както и 10-километрова наблюдавана зона, в която попадат селата Стамбулийски, Подкрепа, Стойково, Родопи, Александрово, Нова Надежда, Любеново, Динево, град Хасково, Симеоновградското село Константиново и Димитровградските села Воден, Черногорово, Брод, Златно поле, Райново и Крепост. Предприети са действия по хуманно умъртвяване и обезвреждане на всички заразени контактни животни в обекта. Заболяването не представлява опасност за хората.